тройка, защото влязоха с трети резултат от квалификациите. Много силна школа имаха. Напоследък малко бяха изчезнали от шампионските позиции, но явно имаха намерение да ги завладеят отново. Колко интересно повдигане с сложно изпълнение на повдигнатия състезател. Флеер до Венсън, но без завъртане, така че 0-8. Трудност. Широк смерен скок. Комбинация от скок и динамична сила. Физическо взаимодействие. Свит скок 1,5 завъртане. Трудност 0,5. Това е двоен свободен и дължен, обаче шпагата не беше свободен, т.е. опряха ръце до пода, така че трудността на това упражнение е 0,8. Комбинация отново. Двойно въртене до вертикален шпагат трябва да бъде изпълнено на полупалци. Ако петата докосне пода или се подскочи по време на завъртането, упражнението не се признава, но те го изпълниха идеално. Браво. Въпросът е сега ще успеят ли да изместят китайците от третата позиция? Ами равностойни бяха, да не кажа, че на мен е артистичността, оценката за артистичност. Ако бях седя за артистичност, щях да дам по-висока оценка на корейците. Да. Имаха по-интересни повдигания, физически взаимодействия, много добре използваха музикалните фрази. Но съдиите за артистичност са 4. Някои от най-интересните моменти от тяхното изпълнение, които потвърждават казаното от Тони Фабрийска, че наистина хореографски стоят по-интересно, може би. Направиха половин завъртане на флеера. Аз сега го видях, значи 0,9 им беше упражнение. Очакваме оценката на корейците, за да видим крайното класиране при тройките. Голямо вълнение, голямо напрежение. Наистина залогът е голям. А последният стартов номер никак не е лесен. 22,300 и шампионска титла за отбора на Корея. Това може би е една от големите изненади, въпреки че е абсолютно заслужена. Корейците са шампиони тук в София. Браво! 9,1 за артистичност. Много висока оценка. Да, защото съдиите много се страхуват да дадат оценка над 9, въпреки че максималната е 10. Така че 9,1 е една много висока оценка за артистичност. Браво! Сълзи по трибуните, цялата корейска група е на крака. Ние също се радваме с тях, защото всеки един такъв момент е много вълнуващ. И така заразно въздействат емоциите. Поздравления за шампионите от Република Корея.